Добре, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. В следобедните часове ще бъде слънчево с повече облаци в източната половина от страната, където ще продължи да духа умерен североизточен вятър. Максималните температури днес ще бъдат от 19 до 24 градуса, по Черноморието от 16 до 19 градуса. Слънчево и тихо ще бъде времето утре, температурите ще се повишат още в сравнение с днес и максималните ще са между 24 и 29 градуса, в София около 23. Слънчево ще бъде и на морския бряг. Ще духа слаб до умерен вятър от юг-югозапад. Максималните температури ще са между 21 и 24 градуса. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Чудесни условия за туризъм в планините. И утре ще бъде слънчево, ще духа умерен вятър от север-североизток. Максималните температури и там ще се повишат, и в курортите ще са от 12 градуса на леко до 22 градуса в Банско.